Колеги и приятели на двамата автори, Николай, специално към него, ще започна първо с... ще довърша така това, което колегата започна. Да, работи се, но повече се работи с желание. Не толкова, колкото... Не толкова много, но с желание. Сега, колкото за скулптурната част, Николай представя 11 творби от скулптура. Те са изпълнени в различен материал и ако трябва да започна с най-така интересната му работа, може би така първата му творба, която се казваше Събуждане. Тук има 3-4 вида материал, които понякога са сглобени с странна така конфигурация, с странна комбинация. Представя също няколко портретни, така, в различните варианти на понятието портрет, няколко шемотни работи с така подходяща глазура, работи в дърво. Така, в най-общо казано, той е достигнал до едно намиране на своите корени, неговата същност, в древността по нашите земи. И тези неща, които той показва, те се вписват по един така наистина свой начин в това вътрешно пространство. Не бива да правя аз точен разбор на всичко, което той показва, но въпреки разнообразието от начините на обработка на различния материал, той е стигнал до същността си на понятието руини, на понятието античност, на понятието така история. И това, което всъщност е най-ценното в неговите работи. Така че пожелавам му един дълъг творчески успех. Поздравявам и двамата автори. Да, аз също им пожелавам успех. На вас приятна вечер. Почерпете се, разгледайте изложбата и отново добре дошли в галерия.